Хладнокръвно ви показваме нашия проект «Затворите». Обикаляме вместо вас претъпканите и страшни затвори на родината, за да ви покажем какво щеше да се случи с вас, ако не бяхте слушали майка си и вашата учителка. Днешният ни герой е уникален като българския микроб. Напил се, скарал се със семейството си и това по някакъв начин го е накарало, как така не знам, но го е накарало да изнасили и да убие едно малко момиче. След толкова години в затвора, останало ли е още човешко нещо в тялото на този затворник? Гледайте хладнокръвно. Къде ще отиде душата ти, като умреш? Къде? Не знам. Казват, пъкъл имало, не знам кой имало. Колко истина, не знам. Като отидем, ще видим. Има ад? Ада. Там не мога да избягам, там където. Ама от този ад, там къде съм на 2 метра под земята, по-голям ад няма. Това е ада. Ти знаеш ли, че затворите нямат гробища? Знам, да. Ако си отидеш, примерно, утре, не дай Боже, кой ще те погребе? Който иска, аз като умрали на дърва да искат на мен, е същата работа. Който искат, това да правят с мене. Това е. Няма да има кой да се погрижи за тебе? Това е много явно. Те сега, щом писмо не ми пишат, да говорим за други работи. Писмо, щом не получавам от никъде. Камо ли да ме приберат? Това е абсурд. Как се казва дъщеря ти? Валя. Валя? Да, точно така е кръстена по паспорт. Валя? Да. Кажи и нещо, Валя. Какво да кажа? Кажи и нещо на тая камера. Тя те гледа в момента. Какво да кажа? Валя, извинявам се, тази ще направите с бъла. И прости ми, ако можеш. Знам, че не ти е приятно. Това, което такова, аз почерних твоето име по този начин. Мъжно ми за нея, особено за нея ми мъжно, но няма как. Една дъщеря има. Какво да кажа? Нека се гледа живота и мене, какво да ме гледа вече, кой да няма от мене. Като му дойде времето, това е. Мъжно ми е наше. Зато и не искам да се спомня такива работи за нея. Още. Помоли я дъщеря ти да дойде да те види. Не, аз и да по-бо да не идва. Аз не би удобно, няма. И да не идва, защото няма да се ебе. Няма да искам. Да ме вижда тъй. Ниче не искам да я видя, обаче тъй няма да се я видя. Често ли плачеш? Не често, обаче сами всека спомена за нея, баща ми за влусти, нали? Аз въобще не можа да се радвам на тях. На дъщеря ти не е жал за тебе? Не е жал? Като не е жал, тя си права за нея си. И между другото, честно ти казвам, много често ми е било жал. И в момента и на мен не ми е много жал за тебе. Защото не знам какво правят почернените роднини на това дете. Как да те съжалява човек в момента тебе? Разбирам всичко, разбирам. Ти видял ли си ги тия хора? Майката, бащата на Деница? Видях в съда. Иначе в съда? На друго място не съм. Какво им каза тогава? Каза ли им? Аз не съм говорил с тях въобще. Кажи и сега на майката на Деница. Извинявам се, но то с извинения не става. Те като такова, това нещо пак даже ще ме псуват отта. Извинявам се за тази работа, дето съм направил. Съжалявам, обаче няма връщане. Разбирам го. Просто какво да кажа, неудобна работа. Няма какво да кажа за тази работа. Предполагам, че виждате. Има съжаление, има някакво съжаление, но не се усеща разкаянието. Илия Илиев не ни помогна много, за да разберем откъде изведнъж като придошла река идва злото от човек. Според мен идва от грозотата, около която живеем. Един български литературен герой казва:
Колко много мъка има на този свят Божий. А би трябвало да каже така, ако е жив тия дни, ако го описваме тези дни. Колко много грозно има на този свят. Защото Илия Илиев, да са живи и здрави правата му на човек и затворник, е само един от многото примери за безбожие и изумителна дехуманизация, която срещаме всеки ден по тия наши земи. За щастие днес Илия е в затвора, а вие пазете децата си. Пазете ги от някой, който обича да говори за туршия, има семейни проблеми и дави мъката си в алкохол. Всъщност, Илия Илиев може да е всеки един около вас.